Ето в момента тентата е опъната. Вижте колко е комфортно отдолу. Отвън е 40 градуса, а вътре почти не се усеща слънце. Това е едно голямо предимство. Тентата ще ви помогне, ще ви предпази от дъжд и от силен вятър. Нека да покажем и самата сглобка на тентата, на самия чадър. Ето тук е подсилено с метал, горе също. Тук лесно и бързо с един бутон можете да натиснете и да разглобите при нужда. Ето, тук има метална ос, за да е подсилено. Така, ето, сега можете да покажем от тук как седат нещата. Ето, ако искате самия чадър да ви прави сянка, от тук развъртате. Здравейте, приятели! Днес ще разгледаме един чадър, който е обособен с тента. Чадъра ще ви предпази от силното слънце, както е в момента, а тентата ще ви помогне от дъжд и вятър. Само да не объркате, да знаете, че от едната страна има водач. Слагате го на водач и почвате да дърпате. Имате двойници по двете страни. Посредством тези ушички, които са на тентата долу ниско, но в момента трябва да я намалиме, за да може да допрете земята. Така. Ето, сега ще го опънем вече. Ето в момента тентата е опъната. Вижте колко е комфортно отдолу. Отвън е 40 градуса, а вътре почти не се усеща слънце. Това е едно голямо предимство. Тентата ще ви помогне, ще ви предпази от дъжд и от силен вятър. Нека да покажем и самата сглобка на тентата, на самия чадър. Ето тук е подсилено с метал, горе също. Тук лесно и бързо с един бутон можете да натиснете и да разглобите при нужда. Ето, тук има метална ос, за да е подсилено. Така, ето, сега можете да покажем от тук как седат нещата. Ето, ако искате самия чадър да ви прави сянка, посредством този реглаж, ето от тук, може да монтирате самата глава както вие желаете и да я фиксирате по този начин. Ето така, да я стегнете в вид, който на вас ви устройва ъгъла. По 45 градуса може да се накланя в двете посоки. Наляво и надясно. Ето го и чадъра от двете страни. Има двоен цип. Чадъра с тентата как е закачен. Голям, широк цип. Така. И това казвам. Тук е с метални връзки, горе е с метални връзки. Може да закупите стойка от нас, която е метална, ръчно правена. Тук е. Тя изглежда груба, но е доста по-здрава от масовите, които се предлагат. Шиша е много дълъг. Идеята на този шиш е да се побива дълбоко, за да при силни ветрове и пориви на вятъра да не се чупи. Тук си я притягате за тръбата, зависи от размера на вашата тръба. И това е цялото изпълнение. Арматура, здраво направено, сигурно, надежно. Ако ви допадне този чадър, може да го закупите при нас в София, улица Кирил Данов, номер 65. Също така от линка, който ще ви посочим на нашата страница. Цената е 180 лева, имате безплатна доставка, успех и много риби.